Поставя на всички потребители от YouTube. Днес в този клип ще направя един туториал, за който е Apolsky Memolish и Apolsky 2000. И да, значи това е туториал за Texture Pack. И значи отваряте и тук браузъра. Спирате линка от там, ще има в описанието линк. Поставяте го тук горе в полето, който и после ще ви излезе. Ще ви излезе и това. И съответно може и с други Texture пакове да стане. Например, тук цъкате на някакъв линк там, ако имате. И съответно почва да се тегли тук или някъде другаде. И така, виждате, тук вече стана такова, може да цъкнете. Цъкате и вече ще ви почне тук да се тегли. След което, като се изтегли, цъкате на показана папка. И да, показваме папката. И после го премествате тук на десктопа. И така. След което затваряте тези неща. После отваряте Майнкрафта. Цъкате на 1.8 или на 2.7 Майнкрафта. Цъкате на ресурсни пакети. Отвори папката с ресурсни пакети. И това го премествате тук. Аз понеже го имам, ще ми излезе това. Но айде ще го делитна. Карам делитна обаче. Така, тя ще не мога. Нищо. И тук виждате, ще ви излезе едно такова. Значи задържате ляв бутон и го премествате и тук. После, след като го преместите, затваряте това прозорче, цъкате на готово. После на ресурсни пакети и тук трябва да ви се добави едно ново. И като ви се добави, например, на мен трябва да ви се добави и това, ако сте на този Texture Pack. Но да кажем, че това сме сега, че това да се добави все едно. И наред цъкате там да се премести от другата страна. Цъкате на готово. И чакате да заведе. Не си мислите, че това е стар клип, че това е от 2014, 1 декември. Това просто заради камтазията е така. И тук виждате, например, този Texture Pack. Някакъв Texture Pack да се изгради. Тук има, например, някакви нови неща да се добавят и така нататък. Ако искате, ако някой иска да такова за този Texture Pack линк да пише под клипа да пише и съответно ще ви кажа. Искам да ви кажа една новина, която ще е на 15 или 20 абоната. Ще направя една томбола в TF България и след малко ще снимам на PvP България. Очакайте, майко, как ми падна нишката. Чакайте PvP и да. Това е информацията. Томболата може да бъде някакъв дъмасет, enchantment и някакъв меч и зелени нарки. Няма да кой знае какво да правя. И да, може и няколко блейдрот и почванки. Добре, това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесало и чао!